От създаването на Българска академия на науките, както отбелязахте, е създадена преди още освобождението, 9 години преди освобождението, като Българско книжовно дружество в началото в град Браила, тъй като по това време, знаете, България е била в Османската империя. И действително е, заедно с църквата, е така, най-старата национална институция в България. Актуалното състояние на академията е, че това продължава да бъде най-големият национален научен център в България, който покрива широк диапазон от науки, като се почне от класическите математика, природни науки, технологични науки, се стигне до хуманитарни и социални науки. В нея учените са от порядъка на 2400 души, което е по-малко от 20% от всички учени в България в момента, предвид наличието на такива в държавните висши училища и в частните висши училища. Но това, което мога да кажа, е, че ние създаваме малко по-малко от 40% от видимата научна продукция на България, тази, която може да се намери в световните бази данни, и значителен процент, около над 70% от патентите и полезните модели в България. В този смисъл, определено може да кажем, че ние продължаваме да бъдем не само най-голямата национална научна институция в страната, но и най-ефективната от гледна точка на това какъв ни е състава. Можем да отбележим със задоволство, че в последните години имаме устойчив ръст на качеството на научната продукция, не само на количеството ѝ, на видимостта ѝ също така, отново да подчертая, защото науката е световна, тя не може да се ограничи в една страна. И може би не до толкова, доколкото ни се иска, но засилване на иновационните разработки. Определено се измести процента преди доста, така да речеме, 30-тина години преобладаваха чисто фундаменталните изследвания за сметка на научно-приложните. Сега в момента преобладаваш научно-приложните изследвания по-малко като процент са фундаменталните, но все пак са солидна база, защото без пък тях няма да има след това и иновации. Това, което в това отношение също така бих искал да отбележа, че в последните години ние провеждаме регулярно веднъж в годината среща с бизнеса. Един форум правим заедно с Изпълнителната агенция за малките и средните предприятия, който се казва Наука за бизнес, и в който представяме, да речеме, 15-20 от нашите разработки с така висок потенциал за приложения. И вече мога да кажа, че има интерес от страна на компании да развиват част от тези разработки, да бъдат доведени до прототипи и съответно комерциализирани. Това е най-общо картината. Разбира се, не трябва да се забравя, че ние, освен научна организация, в чистия смисъл на думата да извършваме научни изследвания, също така обучаваме и докторанти.